Здравейте хора, аз съм Жокер на ФАС и днеска ще гледаме няколко клипове на Gibo Baby. Всъщност аз изгледах няколко клипове на Gibo Baby, ама не знам защо го казах. Тъй че да започваме с Gibo Baby сере. Не. Bruh. Really? Де скъсе. Написах един коментар, че едно Gibo прави секс с Doja Cat. Всъщност не знам, що писах. Не знам, що го писах. Не знам, що го писах, ама както и да е. Гледах един клип на Doja Cat катвашка и както и да е. Гледаме следващото видео, казва се Gibo Baby Славе. Компютърът ми много бавно. За да спи с някакъв гей. Да не спи с някакъв мъж. Сега да гледаме следващото видео на Gibo Baby. Gibo Baby си търси белята. Gibo Baby разбойника. Gibo Bully. Като оня Були Магуайр. Знаеш ли кой е таласа? Знаеш ли кой е Сауър? Знам. Виж ли мускулите? Нямаш мускули, бе. Бах ти голи. Циганила. Бе, шо го казах? Бах ти кринча, маняк. Бе, шо го казах, маняк. Нещо забил. Знаеш ли
маска ти повече. Той се прави, че нещо знае карате, ама нищо не случи. Спонсор от вода Михалково. Рекламен спонсор вода Михалково. И ето е. Само гледа да не си изцапа лаптопа, защото ще стане беля. Само да си измия ръцете. И така, върнах се. Сега да гледаме следващото видео на Gibo Baby. Да видим на Gibo Baby Гръм. Въй, човек, слюмката му се вижда, въй, ужас, бах ти звуката. Халката ми здраво да прасне! И прави разни такива въй, бах ти звуката. Само не ми пишете надигаден коментар за мен. И прави разни такива работи. И си клати газа, като някакъв гей. Не знам, защо го казах. Турка се като... мисля си, че той е мали сега, аз съм нещо не му се получи. Като падна ти да грам. Бах кринджа. Сега да гледаме хейтър гони Gibo по нощница. Разкарвам се навънка и ми е много хубаво. Няма никакви хейтъри. Да облича малко.
Аре бе, хейтъри, нали искахте да ме биете? Къде сте? Не ви виждам нещо. Ей го мангала от TikTok. Оле, хора, видях някакъв хейтър. Ей, сега ще те прибия. Помощ! Хора! Така. Написах един коментар. Какво ли ако хейтърът беше Eminem? И Eminem щеше да каже ето така. Ела тук мъж, ще ти еба майката. Ой, бяга след мен, иска да ме прибие. Развали ми спокойствието. Моля ви се, обадете се на полицията. Полицията няма да ти помогне, защото си гей. Той ме цели с камъни. Господи, помогни ми. Господ няма да ти помогне. Ти си грешен човек. Ти си грешен бе човек. Ти си за ада, а не за рая. Тъй. Направо не мога да те понасям, Гибо Бейби. Направо не мога да те понасям. Педалче скапано. Що го казах? Сега ще изгледам я виж ти, Гибо Бейби, кавър на Blackpink, ще дам, ама не мога да пускам, защото заради авторските права. Това е. Ще гледам на Гибо Бейби, се опитва да отвори пакет семки. Видим как ще отвори ли един пакет семки. Не може да отвори. Няма да може. Не може да отвори пакет семки. Кото е момиче, бе? Не. И двамата не можаха. Тя с зъби. Видим как ще отвори ли един пакет семки. Бра. Попаднах, извинете. Извинете. Саша, следваме на един клип на Gibbo Baby 5 Minute Crafts.